Силата на плавните движения. Плавните движения са ключът към елегантността и контрола. Започнете с дишането. Дълбоките, равномерни вдишвания успокояват тялото и ума, създавайки основа за гладки и уверени движения. Обърнете внимание на стойката си, изправен гръбнак и отпуснати рамене ви дават стабилност и лекота. Правете движенията си с намерение. Всяко движение трябва да има своя цел. Независимо дали ходите, протягате ръка или просто се завъртате, не бързайте. Практикувайте координацията на тялото си, свързвайки плавността на ръцете с хармоничните стъпки. Това създава усещане за лекота и баланс. И най-важното, оставете стреса на страна. Истинската плавност идва, когато тялото и умът са отпуснати. Позволете на движенията си да следват естествения ви ритъм и ще откриете, че плавността е не само физическо умение, но и израз на хармония и увереност.